Добър ден, дечки, добре дойдохте в още един епизод на моят канал. Днес ще снимаме Euro Truck Simulator 2 и возиме тура дълга 179 км и ще се репнахме за малко. Така, да тераме турата, трябва да я отнесеме до Оребро Норскен, фабриката се вика така. Metal Hans, много знам, че е тоа. Возиме 4 тона. И само ще почуваме, за да си начуваме, че ще е кредит на ендар. Ей, Дани! Това е, дечки. Иначе сега да отвозим нова тура и да купим камион. А в следната епизода ще возим с нашата Volvo, за да возим камиона 5-4 спойна. Дълго лево. И возиме. Стотка. Само ме интересира колко койна е сканията. И тераме. Е, дечки, тераме напред. Си ставихме темпомат. И тераме. Да видим колко ни е темпоматът. Ай, 120 нека тера. Колко да го тераме. Ай, 110 нека ли. Само ще ово и ни 32 и не накачува. 560 койна. И овие патища са много заебани. Един че са мене трябва, че хазе жвака овощия. До мене е само седи. И аз возам. Е, дечки, сега сме на двосмерен път. Тераме за истият град. Не се смени нищо. Добре, не пущи светло трайче. И сега до десно на автопазът и там и 130 може да лети на сканията. Излегуваме сега, дечки, на автопът и ни остануват още 132 км и овде ги извозим за 3,5 минути. Значи овде ги летаме 130 бравия. Не! Не гудрихме, не се секирай. Застана сам. 130 ми е темпоматата, дали ке накачи, толкова само Господ знае. Тераме, дечки, влегуваме в тунел. Ева, дечки, излегахме от тунела и да стопираме, за да се наместим. Не стопираме. Дечки, тераме сега. Ева го грават, мислам дека е той. Ева, дечки, тераме и 4 щета на приколката. Най-нормално. Значи, дечки, много щета направихме, но с Скания не се вози толкова бързо, да се гледате какво мала. Сканията 90 и по-малко. Много лесно се обърнува. Така да, кой ще си купиме Volvo, ще биде по-добро. Сега още 90 км и бойки пари са наш камион. И ке тераме. Сега возим още 82 км. Не, 130 накачи, що накачи нищо. Ай, 140, не можеш, не. Че накачи, дечки. Още 70 км. Още 70 км, но възканията още 20 дали ти издържи. 140, дечки, Скания, ей. Дечки, ова е тура за фарканция, за фарканция, после ще возиме сериозно, но с Скания навистина не се вози ич. Не можете да я возите, гледайте, само малко мърнувам и по-спола сад мърди. Ева, гледайте, и сега пола сад ке мърди. Това е Скания, глупост.
Е, до 110 намалих, но шо? Дечки, се гледаме за 35 км, кога ќе стигнам там, защото още 48 пъта километър. И еве, дечки, още 10 км. И стигнуваме. Еве, сега да имам какъв кружен тек. Не, удрив, добре. Сега вземах и кредит, мислам. То е, бе. И сега право го купуваме Волвото и возиме на тура, но тоа или няма да го снимаме, или ке го снимаме в наредна епизода. Овде со сканията 80 пишува, а трябва 20 да водиш. Е, кай 80 овде ке водиш со камион, бе, жити май. Е, още 2 км. И стигнуваме. Е, дечки, още километърче, овде застануваме. Само да кажем, тераме. И стигнахме до ова фабрика. Или ако купам Scania, пък я купам с мала кабина, но няма шанс Scania да се купи. Много е глупо. Сега да паркираме за пола минута. Така ќе я паркирам, утре се бая. Дечки, може да се паркира и така. Може се бая да се паркира. Ева, дечки, добре. И дечки, то е то. То е то за ова епизода. Ако ви се допадна, лайк, шер и сабскрайб. А ние се гледаме на редната. До тогаш, поздрав!